zavideli, уважаеми гости, уважаеми учители, уважаеми хора, работещи в сферата на културата, изкуството, образованието. Голяма чест е за мен да бъда тази вечер с вас. Няма по-светъл празник. Според мен. Няма по-светъл празник, според мен, в България. 24 май. Най-духовният празник, най-истинския, най-същностния, най-чистия. Да вървим напред. Да продължаваме да се борим, да се трудим, да предаваме наученото. Годите, пред трудностите. Зата си и с гордост да гледаме напред към време.